ще пробваме тези сладки. Просто майка ми искаше да се опита и затова някои са отворени. Всички са отворени, защото всички някои няма да мога да ги отварям. Така. Първо ще почнем с тези камъчета. Много са твърди. Много са твърди. И са гадни на вкус. Давам им 4 от 10. Сега ще пробвам ето това. Това е много вкусно. Много е вкусно. Давам 10 от 10. Сега ще пробвам тази вафла. Не знам, с лешните май това. Опа! Много е вкусно. Много е вкусно. Наистина. Давам им 9. Давам и 9 от 10. Сега за финал ще пробваме тези. Много са вкусно. Давам им 110. Така хора, чао, до друг път.